Да, здравейте хора, аз съм Джеки 417 на 6, тук с мен е отново Хантър 2. Да. И сега той не знам какво казва. Дано сте гледали моите. Да, аз играя Clash of Clans. Да, той играе Clash of Clans. Защото е як. Да. Да, сега хора, аз не знам какво ще показвам в този епизод, защото... Няма да му взема 3 звезди, ама да му оберем нещата. Да. Да, вижте сега хора, останахме на последния апгрейд. Той струва 403 взема, което е невъзможно. Да, затова аз ще продължа да си играя. И събирам гол. Защото аз имам доста малко гол. Ой, да. Сега изчакайте за секунда. Ще ви някакво видео. Че е без да се мръднах една иконка. Така. Хънтър, я кажи нещо на хората. Кажи да се абонират за мен. Ехо, Хънтър, тук ли си? Кажи на хората да се абонират за твоя канал. Абонирайте се за моя канал и за него. Вау, как го казвам. Просто не се други неща. Какво? Тоже не знам. Например, как да се направи герой, защото загубих. Не загубих. Взех само една звезда. Да, хора, ако сте гледали вчерашното ми клип, че аз започнах корията на Clash of Clans. И Хънтър го нямаше. Да, защото мангала не ме включи. Ако гледате това не е дискриминация, това е обида от Хънтър 2, не от мен. Ако гледате това, ако някой роми гледат това, аз не ги обиждал. Те са роми, те също са хора. Аз не мога да говоря, защото ям морков. Ядеш какво? Морков. Морков, да, той е морков. Да. Разбира се. Такова. В миналото ти тъпси много силно се чува музиката на Clash of Clans. Да, помня, гледах. Няма как да го махна. Да. Хънтър, не е ли логично, че като си ловец да ядеш някакво животно? Колко? Ти нали си ловец, те пак трябва да ядеш някакво животно, не морков. Не разбирам. Нали си ловец, нали трябва, нали ловците ядат животни. Ехо. Ами, аз го вземам, за да мога да привека зайците към мене да ги изловя. Да, аз пак съм Джеки, което малко ме напомня за Джеки Чан. Аз после като трябва да съм някакво скачено ченги, дето тича. Джеки Чан монтира хеликоптер. Какво? Джеки Чан монтира хеликоптер. Да, всъщност, да, Джеки Чан е някакъв доста комичен, мене маки. Сега като си играя с героя ми е малко. Хънтър по-добре не говори, защото нищо не се разбира. В някакво отбор ли си? В кой отбор да съм? В някакво отбор ли си питам? В Clash of Clans ли? Не. Нали, че ако си гледал клипа, трябва да се разбрал, че не съм. Да, хора, отварях няколко сейфчета и ми даде само 8 диаманта. Не знам как ще събера цели 130. Аз похваля в клипа му, че имам 3 болдера. Да, пък има хора, дето имат по 5. Взема команда за 450, да взема скоро още. Но той е свърх 1000 лев. Ти взема ли мисията за 450 диаманта? Взема ли мисията за 450 диаманта? Не, това не е 50 купи. Добре, значи хора, сега ще ви кажа, че може би днеска ще снимам на Clash of Clans. Да, няма да може да вляза в отбор с Хънтър, защото той е в някакъв отбор. Чакай. Да, и сега ще ви кажа колко е часа. Часът е 5 и 6 минути.
Да ти кажа, дали има място сам човек, знаех как да разбера дали има място. Има нас за 7 човека още. Имаш какво? О, вижте хора, вижте. О, не, това беше най-якото нещо. Да. Значи, сега не знам още какво да може да ви покажа, освен не знам. Ти попада в плана България с главни букви. Да, Хънтър 2 след малко ще снимаме едно видео. Няма казвам какво ще има. Ами кой аз не знам още. Еми да, ни не знам. Какво ще обаче го гледай. Да, и... Ако си купил телефон, хубав, никак няма куп. Да снимаме на Pokemon Go парка. Трябва ти мобилен интернет. Не трябва GPS. Какво? По време трябва GPS. Какво? Сега ми трябва GPS, да не спорим за това в момента. Да, хора, ако някой знае дали трябва интернет за Pokemon Go, може да ми каже. Иначе малко ще ядосах и си маха един абонат липса вече. Какво? Малко се ядосах и моя абонати си станаха 3. Защо? Аре, абонирай се. Абонирай се за мене, пак бе. Преди когато играхме, аз не бях по-шапо, колко съм в момента. Да, и сега хора. Не знам какво ще правя. Да. Хари, това ще преди покана за много отбор. Какво? Каква ти е лигата? Никаква не ми е лигата. Силвър ли сте? Съди поне Силвър 1, но Силвър 3 ли? Да, хора. Сега Хънтър. Логични неща ли говори, защото аз съм на Танхал левел 4, а трябва да стана на лига на Силвър 3. Ако аз станеш 5, да станеш Силвър 3. И да. Какво става? Сега наблюдайте. Набаня. Бум. Да. И мисля, че това беше от този клип. Абонирай се. Колко стана? Какво? Колко стана, бе? Нищо с 8 минути. Колко минути стана? Да, 8 минути. Да, хора, абонирай се за мене и за Хънтър 2. За мене? Да. За Хънтър 2. И довиждане. Довиждане, гледайте неговото видео, което ще бъде Ахой. Ахой. Казах ти. Ариведерчи.